Послание 9. Човешката любов носи разочарование. Любовта. Любовта. Любовта е единственият път към изцеление, благоденствие, благополучие, истински успех и щастие. Знам, че смятате разговорите за любов за лицемерни или сантиментални, или за съвет, който ще ви накара да угодничите на Бога, да му се харесате, или който ще ви направи добри хора, за разлика от нечестивите. Но така са мислили вашите деди. Никога, в нито един момент от живота си в Палестина или по-късно, не съм казвал, че искам да ви помогна да станете по-добри. Това е погрешно еврейско тълкуване на моето земно учение. Сега такива интерпретации трябва да бъдат отхвърлени възможно най-бързо, защото замъгляват вашите вътрешни възприятия и духовна визия и пречат на искрените духовни търсачи да приемат истината за съществуването. Именно знанието за истината за съществуването ми даде възможност да напусна пустинята на Палестина преобразен като духовен учител и лечител, който контролира атомните елементи. Сега е време хората, които са готови, да усвоят това знание и да започнат да изграждат живота, на който са способни. Затова умишлено създадох средство да достигна до света, отдаденото сътрудничество на моя писар, за да се опитам да ви измъкна от вярванията, които ви втълпяват християнските църкви и които заслепяват духовната ви визия. Вярванията, че сте били създадени от някакъв Бог, който възприема земята като директор, своето училище, дава черни точки за лошо поведение и медали за добра работа. Бог, пред когото се прекланят невежите от хиляди години. Бог, който се нуждае от дарове и славословия, за да го разколебаят да изпраща наказания, вредители, болести, наводнения, епидемии, смърт. Бог, който се наслаждава на жертвоприношения на невинни птици и животни. Бог, който би могъл да се помири със света, който сам е създал единствено чрез кървавата смърт на своя така наречен единствен син. Аз, истинският Христос, мога само да кажа на всички християни: какъв благороден и великодушен Бог сте си създали! Модел за подражание. Бог, от когото да се страхувате, но не и да почитате. Аз, истинският Христос, мога само да попитам всички християни: кое е това във вашата лична природа или характер, което в тази по-просветена епоха на развиваща се братска любов ви кара да се вкопчвате и яростно да защитавате старата християнска догма, където логично погледнато няма нито една доказуема истина, която би се понравила на разсъдливия ви ум? Създали сте си един Бог, на когото самите вие никога не бихте подражавали и на чието диктаторско поведение се противопоставят вашите държави, като приемат закони за защита на човешките права. Вашите закони забраняват боя с пръчка, но вие оставате вкопчени и браните една религия, в която всичко се върти около тоягата. Вярвайте в Исус Христос или ще отидете в ада. Тъй като аз, Христос, съм самата всемирна любов, моля ви, спрете да четете за момент и се опитайте да разберете, че никога, абсолютно никога не бих направил такова изказване. Опитайте се да разберете, че моята намеса чрез вашия интернет беше неизбежна. Сега ще ви оставя, за да ви дам време да усвоите това послание. Препоръчвам ви писма 2 и 3, които разкриват възможно най-точно истинската личност на Исус, живял и разпнат в Палестина преди 2000 години.